Така. Какво? Кажете сега за филиите. Високо. Казвай, Иване. Ние сме ги изпържили с Габи. Фалики, ние сме избържили. Фалики, ние сме избържили. Така. До 3 пъти. Още един път. Фалиите ние сме ги изпържили. Айде. Филиите ние сме ги избържили. Айде. Изтъчи лимита. На баба Ганка и на дядо Митко и на баба Ани и на дядо Иван да ги пратиш. Ей там, Габи. Дай да пратиш този клип. Дай фалиите тук. Интернет. Чакай, баба Килка ще ти даде сега. Чакай. Фалиите. Фалиите ние сме ги изпържили. Филиите. Ванда! Ето, Ванда е. Заповядайте. Малко мъско съм си създала. Новия лагер. Русалка.